Въпросът е тук, ако кредитът, каква е разликата, ако днеска ти сам си продадеш имота и си погасиш кредита, за тебе каква е разликата и каква е разликата, ако съдя изпълнител или излезе на публичен търг имота ти и се продаде имота ти, чисто финансово? Чисто финансово разликата може да е доста сериозна. До 10-20% повече пари ти да загубиш. Защото когато си го продадеш сам, ти си постигаш една максимална пазарна цена, продавачът ти превежда към банката сумата на кредита, за да падне ипотеката и той да вземе имот без тежест. Другите пари си ги превежда на теб, което ти обикновено си връща самоучастието и дори ако този, ако си го купил при 5 години, сега какъвто беше ръст на цените на имота, ще си доста на плюс. Ако обаче отидеш на съдия изпълнител, първо заради времето, за което не си плащал тия 5-6 месеца вноските, те ще имаш натрупани доста наказателни лихви. След това ще трябва да платиш адвокатските за съдебните дела, които са завели срещу тебе. След това трябва да платиш всички такси отгоре на съдия изпълнителя. И след това съдия изпълнителя, като ти го проведе с примерно 15% под цената, защото той така по закон има право да го обяви 20% под цената, ти директно си 30%, ако си могъл да го проведеш за 100 000 евро сам, изведнъж там се продава за 70 000 и ти свалят и другите разходи и може дори до 50% да ти е загубата от такова нещо. Така че това е много голяма грешка. Да оставиш, особено за ипотечен кредит, защото при потребителските кредити миналата криза много ги зарязаха хората, криха се, там не ти взимат жилището, защото то не е ипотекирано като обезпечение. Сега изпълнителят може да дойде да ти опише домашното имущество, да ти продаде хладилника и телевизора. Ще останеш без хладилника. Те няма да взимат. Да. Ще останеш. Но да имаш ипотекирано жилище и да се криеш и да стигнеш до това да се продаде от сега изпълнителят е много голяма грешка. Ако аз си го продам днеска самичък, дължа на банката остатъка от главницата. Само остатъка от главницата. А ако банката ми го продаде, тогава само остатъка от главницата ли дължа пак или тогава вече трябва да дължа? Тя банката не го продава. Банката те осъжда като некоректен длъжник и отдава на съдия изпълнителя. Да. Ако твой дълг е, остатъка е 100 000, обаче ако съдия изпълнителя го продаде за 70 000 или за 80 000 евро, тези 80 000 отиват да ти погасат остатъка от главницата, но ти имаш 100 000 и ти оставаш и без жилище, оставаш да дължиш и 20 000 евро, защото то не е погасено. Тоест лихвата и тя отпада. Лихвата отпада. Само остатъка по главницата. Наказателните лихви обаче за времето, когато са крил, трябва да ги платиш, защото те са редовно начислени. Въпрос. Преди време имаше такива случаи, в които се дължеше и лихвата до края на периода. Не. Греша ли? Да, грешиш. Никога не е имал такъв случай. Всеки един кредит, това между другото е много са малко, но има клиенти, които още не го знаят. И те казват, добре, аз сега като го тегля този кредит 100 000, като за целия период трябва да върна 140 000, ако реша да го погаса след 3-4 години, трябва да погаса тези 140 000 или не? Да. Гасиш остатъка по главницата. Естествено, тук трябва да кажем на хората, защото това е другия шок, който като видят погасителния план, че когато погасителните планове, анюитетните вноски, които плащат, теглят една сума, знаят, че месечната вноска примерно ще има 100 лева до края на за тия 30 години към момента при тези условия. Да. В тези 800 лева обаче, вътре съотношението лихва главница, в началото плащат доста по-голяма голям процент, може би около 70% от тези 800 лева са покриване на лихва и 20 главницата. И затова първите години главницата намалява много бавно, после почва да се изравняват към средата на кредита и към края на кредита почваш да плащаш пък основно повече главница и по-малко лихва. Да. Всеки един момент, когато решиш да погасиш предсрочно, примерно плащал си кредита 3 години и продаваш една нива на село за 50 000 лева, отиваш в банката и казваш, искам да си погаса предсрочно 50 000 лева. Тези 50 000 лева се вадят от главницата. И тогава банката те пита, какво искаш да ти намалим, защото сумата ти пада, задължението ти пада с 50 000. Да ти намалим месечната вноска или да съкратим срока на кредита. Правилният избор е да съкратим срока на кредита. При положение, че е поносима вноската. Че е поносима вноската, да. Това би ти смачкало с 5-6 години и срока и въпреки, че вноската ще ти остане също, вътре в нея веднага се промени съотношението и ще почнеш от следващия месец в те 800 лева да гасиш повече главница, по-малко лихва. Да.